Здравейте отново, вие сте с Пряка демокрация. Каква е причината мнозина да се опитват да приватизират за себе си исторически факти и да ги променят? И каква е истината за Съюза на демократичните сили? Тези дни симпатизанти, активисти и бивши кадри отбелязаха 25 години от основаването на СДС. Създаването на Съюза на демократичните сили и първите многомилионни митинги са най-романтичната част от българския преход, обобщи президента Петър Стоянов. Цяло едно поколение на страната ни гореше с синята идея. Години по-късно провалът на партията накара мнозина българи да си припомнят тезата, че Държавна сигурност е създател на първата демократична сила у нас. Истинските седесари са избутани от подиума за сметка на узурпатори, обсебили късата историческа памет. Днес анализатори обявяват СДС за изпаднала в клинична смърт, въпреки участието и в управлението и министерския пост на нейния лидер. Петко Симеонов и Александър Каракачанов в студиото на Пряка демокрация. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Дойде ли време да си кажем истината? Ние постоянно говорим истината. Но? Какъв смисъл? Някой като че ли узурпира история, господин Симеонов? Според мен тук става дума за някаква много сериозна подмяна, не на история, а на същности. Съюза на демократичните сили се казва Съюз на демократичните сили. Той не е съюз на десните сили. Съюзът се основава на 7 декември 1989 година, и в него влизат и крайна десница, и крайна левица. Организации, които са обединени от идеята за демокрация. Те не са обединени от друга идея. Нашата представа на Първия координационен съвет беше, че Първия координационен съвет е моделът на бъдещото Народно събрание на България. И ние ще бъдеме съперници едни на други. А БКП изобщо няма да го има. Когато по естествен начин, след това, 1991 година, след подписването на Конституцията, стана разделата на левицата, тия, които бяха по-наляво и в центъра и наляво, те напуснаха от СДС. И в СДС остана съюз на десните сили. И в момента се опитват да празнуват и да твърдят хора, които са десничари, се опитват да твърдят, че те са започнали демократичният преход. Демократичният преход започна от представители на всички политически течения и крила в България. Александър Каракачанов. Значи, ще продължим мисълта на Петко. Значи, има две СДС-та. И те нямат нищо общо едно с друго. Образно казано, практически нищо общо. Първото е 89-та година създадено, то е широка антитоталитарна коалиция. Антитоталитарна, състояща се от много партии. 97-та година, след един процес от 2-3 години и 4, господин Костов основа СДС партия. Това са две коренно различни неща. Трябва да го... Това е много ясно да се разбере. Сега, какво е важното обаче в цялата тази история? Партията СДС на Костов няма нищо общо с... Той самия даже това го казва, единственото нещо, за което аз го цитирам и приветствам, той самия го казва, няма нищо общо на двете. Това е точно така. Значи партията СДС си е една дясна партия, да са живи и здрави, но те използваха потенциала на името, което те го откраднаха. И това Петко пропусна да го каже, не му беше приятно да си го спомня, но те не го откраднаха и трябва тук да признаем, че това беше включително с помощта на БСП, което им подари името чрез своите хора в ЦИК. И после включително ни съсъдихме, ако си спомнеш, Петко, и включително в съда, чрез своите хора, БСП даде името на тези, крайната десница даде името СДС, защото те искаха да направят така известния двуполюсен модел. А двуполюсен модел представляваше следното. Една ушкимлява партия, ушкимлява БСП, и едно наистина дясно СДС, което си играеха на... да си прехвърлят топката на властта. Но истината е, че БСП не може да стане лява партия. БСП всъщност от една тоталитарна партия директно мина в една олигархична партия. Сега вече на всички това е ясно. Това е драмата на България, че няма лява партия в България. И затова целият преход е един крайно десен, крайно антисоциален, един олигархичен преход, в който се нацоцаха един куп хора в тези партии на СДС и на БСП,
и които работят именно за тази олигархия. Това е драмата на България и тя идва точно от тогава. А голямото обвинение, господин Симеонов, че Държавна сигурност всъщност е създателя на Съюза на демократичните сили и днес на подиума е тя, а вие сте в страни? Държавна сигурност няма нищо общо с първото СДС. С първото СДС. Аз говоря за първото СДС. Те, които седяха на кръглата маса. Защото се извърши... Аз не съм съгласен тук с Каракачанов, че чак Костов е... Малко превишихме го, Доля. Превишихме го. Значи 1991-1992 година вече СДС тръгна надясно. Така е, верно. Тръгна надясно. В момента първото СДС е живо. За какво говореха преди това, преди нас Джамджиева и Москов? За какво говореха? Ми те говореха за демокрацията. Значи те са от СДС. От първото СДС. По същия начин в момента всеки, който се вълнува за съдбата на демокрацията, се вълнува от идеите на първото СДС. Битката за демокрация не е станала 89-та година. Тя е една непрекъсната битка. Както битката и за свобода. Това е постоянна битка. Всяка генерация решава своите задачи. Ние не сме виновни за това, че не сме решили задачите на днешния ден. Днешните генерации имат свои задачи. Те трябва да ги решат. И пак са в името на демокрацията. Защо излезаха напред те? Защо? Други хора излязоха. Излязоха изобщо други хора напред. Навсякъде. Но знаете ли, вие давате един много важен отговор в момента. Дори на хора, които са изследователи. И то е, че леви, каквито имаше доста в първото СДС, и десни, каквито имаше в СДС, всъщност се обединяват срещу тоталитарната система. Тоталитарна коалиция. А СДС не е била и не е било задължително да бъде дясна партия. Въобще. Или то беше коалиция. Коалиция. То беше коалиция. Да, това е точно израз. Коалиция. Това беше подмената, която после се наложи от хората, които поддържаха двуполесния модел. Тоест, вие като член на БКП, другия като член на и така нататък, ОФЕ. Това беше любимата дъвка на ръководството на БСП. Там са десните СДС, ние се борим левите срещу тях. Да. Нито те бяха леви, нито СДС тогава, коалицията СДС беше дясна. Просто това не беше истина. А по-нататък вече се наложи, както ви казах, модела, така наричен двуполесен от 92-3-4 нататък, който си беше дясно-дясно. БСП дясна, БСП се пише налява, но е дясна. И другото дясно, което си прехвърля топката. Ето това беше с което стана. Само да ви кажа няколко примера. И то персонално. Че се сетих за нещо да ви... В първия координационен съвет членува Чавдар Кюранов. Да. Чавдар Кюранов стана после водач на една от основните фракции в БСП, която се бореше за промяна. Прекрасен човек, искам да го подчертая. Изключително ценен човек. Координационния съвет на СДС, първото СДС, ние сме обсъждали въпроса Стефан Продев да стане главен редактор на Демокрация. И той присъстваше на това обсъждане и вика, не е демокрация, хубаво да бъде, дай да го направим гласност да се бъде. И започнахме да спориме за името на вестника. А той трябваше, нали, по първоначален замисъл, беше една от кандидатурите да станеш главен редактор на Демокрация. Той после стана главен редактор на Дума. И може би точно заради това идва обвинението за намесата на службите, че са инфилтрирали в средите на Съюза на демократичните сили. Вижте, кой си на кръглата маса, обаче те обикновено дават само 3-4 човека, но ако видите цялата кръгла маса, и аз там присъствам, и Кошулков там присъства, няма нито един човек, който да е свързан с агент или каквото да бъде на тайните служби. Но даже да имаше, аз това подчертавам, даже и всички да бяхме агенти, преходът нямаше да толкова глупав и толкова бездарен и толкова вреден. Защото не проблема е в тайните служби. Това български народ не иска да го извини. Да. Дъвката за тайните служби е извинение на некадърни политици и на тези, които ги поддържат от собствената некадърност, от собствения мързел, от собствената липса на съвест. Това е едно извинение на български народ. Бе, кой ти е проблем? Ми тайните служби. Държавна сигурност решило. Какво държавна сигурност? Ето тук ние сме в сградата на КТБ. Държавна сигурност реши въпроса с КТБ или всичките вътре
вързани негодници, които са в Народното събрание сега. Защо те ни дигнат банковата тайна от КТБ? Аз ви призовавам, дайте да дигнем банковата тайна и ще видите кой вътре има пари в момента. И между другото, защо сега Виктория, да, дъщерната банка, да, отвори врати и забележете, раздава пари, колкото си има, поискаш. И аз съм сигурен, в смисъл не е те 196 хиляди, които да гарантира държавата, ако имаш 2 милиона, си ги взимаш. Но аз съм сигурен, че това е поредната врътка, от която от КТБ ще преточат някои хора пари в Виктория и там ще си ги вземат. Затова призовавам ето тук от вашето студио. Дайте да вдигнем банковата тайна от КТБ. Изцяло да видим кой вътре какви пари има за близките 10 години. И тогава ще видите всъщност истинското положение в България и много хора ще отидат от това Народно събрание. Но никой там не говори за това. Между другото, само ДПС подхвърли една кукичка. Дайте да вдигнем, а само за политиците. Само за политиците. Колко? Да. За 20 човека ще видим, че Вежди Рашидов вътре има пари, още 2-3 нещастници. Да. А другите, които всъщност хранат тези партии с много милиони, ами магистрати, които се знаят, че имат вътре пари също. И тогава ще разберете как е обвързано всичко една дантел марка и са едни същи черва, свински. Ето това е истината. Така че, като говорим за СДС, този процес тръгна тогава от разцеплението, когато измисляха двуполесния модел. И СДС, първото СДС, момента е живо, само че не е организирано. Ето, ние с тебе сме... вие сте доени. Да. И всички хора в България, които в момента са за демокрацията, за свободата, за развитието на демокрацията, българска демокрация, те са всъщност следват идеите на първото СДС. И то не е свършил момента. Тази подмяна обаче... На кого е нужна? Необходима ли е въобще на някого? Как на кого? Тук що ви ги назовах? Е, само това, като дигнем банковата тайна, ще ги видите всички, които имат интерес от тая подмяна и глупаците зад тях и хрантутниците, тези, които ги хранят, защото те имат милиони в КТБ, давам го само един пример, не е само КТБ естествено проблема, те хранят един куп хора под тях. 1% грабители на България хранят 10% съдружници, а всички останали са на гърба на българския народ, 90% ходи бедни. Позволете ми да бъда малко неук и ми кажете, парите ли са в основата на всичко това? От Съюза на демократичните сили, от голямата промяна 89-та до днес. Иван Иванов беше казван на артист, любовта е в основата на всичко. Но някои обичат повече парите. Да. Сега в първото СДС, понеже аз водех кампанията и за изборите за Велико народно събрание, имам непосредствено отношение към организационното изграждане на Съюза, по структурите по места, искам да кажа, че ние сме получили държавна субсидия, която беше гласувана на кръглата маса на 5 или 6 юни 90-та година. На 10-ти бяха изборите. Да. До тогава ние се издържахме с дарения на граждани. Вестниците, продажбата на вестниците. Продажба на вестниците и дарения на гражданите. Ние сме продавали плакати, продавали сме знамена, продавахме балони. А да сега да тръгне една партия да прави кампания и да продава плакатите си за изборите. А мен даже таксиметровите шофьори не возиха без пари. Не искаха да ми вземат пари. Сериозно? Такива бяха времената. Но това беше порива на народа. Народа искаше демокрация. Той не искаше това, което стана в момента. В момента това, което съществува в страната, е безобразие. Ако преди не управляваше една върхушка на политбюро, която държеше цялата власт във всички направления, сега не управлява една върхушка малко по-голяма, която се нарича олигархия. Само и е по-прикрита. Преди поне ги знаехме поименно всички. Да, поименно се знаеше и им имаше портретите. Да, сега вижте портретите им на тия. Досещаме се. То някои пъти не знаеме кои са. Петко Симеонов, Александър Каракачанов. Сърдечно благодаря за участието в Пряка демокрация.